Кое е най-скъпото нещо, което сте си купували? PlayStation 5. Ма сам ли си го купи? Да. На колко години си? На 16. Дай 5 точки. Не си на 16, но браво. Stop the cap. Ами може би куче. Куче? Да. Какво куче? Йоркширски териер. Супер. Ами ти? Може би АТВ. Струва ли си? Да, Би ли си купил пак? абсолютно да. А теб даже няма да те питам дали би си купила пак куче. Ако мога всичките да ги взема, Апартамент? Апартамент? Струваше ли си този апартамент? Да. За да чудвам дали да не си купа съседния до него, че се продава още и на хубавата. Направо да го направите голям. Къде сте? Wait, what? Даръци за жена, за гадже, по-точно. Повече за жената ли давате пари или за вас? О, за жената. Пръстен. Какъв ще е този пръстен? Сребърен, не знам. Добре, мерси, а ти? В момента се сещам за компютъра ми. Колело за спускане. аз още не си купувам, нашите ми купуват всичко. Парфюм на Прада. Парфюм на Прада? Да. Струваше ли си? Струваше си, да. Добре, моите са обувките, те са 200 лева. Това е Това ти най-скъпо. е най-скъпото нещо, което си давал пари. Добре, а ти? Аз на жените iPhone купих, една име зареза. Стига бе! Да бе, не сте майтап. И те заряза. Да, зарязваме, те жените си такива днешно време. Ама и купи iPhone. Да бе, купих и iPhone и ме заряза. За колко пари? За 1500 лева. Хей, що те заряза? Не знам, фанат сигурно друг. Де ти е взел сигурно iPhone за 2000. Пиши в коментарите кое е най-скъпото нещо, което си купувал.